Здравейте, хора! Днеска, както ви обещах, ще играеме на скъпата ми Fortnite с приятела ми и Боби. Кажи здрасти! Днеска той ще ме контролира. Да знаете. И така, хора, да знаете, сега се връща. И така, хора, почваме цикъл Реди Боби. И така. Ето, зареждани и чакаме. Сега се пак връща. Почваме, но ако загубиме, приятел ми трябва да ми купи следващия Brawl Pass. Базикам се. Да знае. Добре, хора, почваме. Вече съм от PlayStation. Преди знаете ли защо? Какво стана? Играх. Беше ми спрял запис от... Знаете кое. Май вие знаете, имате ком. Спря ми записки, се ядосах и почнах на PC-то. На компа, да го кажем, нали, Боби? Трябва да ги изгърмиме. Добре. Така. И излушайте какви са условията. Когато Боби ми каже, си изхвърлям инвентари, колкото иска процента материал. Това той го решава. Нали, Боби? Кажи да. Да. Скачаме на неговата навигация. На жълтата ли да скочим? Охо, виждам нещо хубаво.
Бобка загазил се, ма той може да ми каже си изхвърля целия инвентар. Хора, омага! От първия ми чест. Тук едно нещо хубаво да се падне. Омага! Боби, знаеш ли какво ми се падна? Приятел ми, ако ми знае какво ми се паднало, ще побесне и няма да ми е приятел повече. И шай тук отварям други сейфове, изчакай да ги поотворя. Малко, че ми трябва омага, много хубави неща. И Боби може да ми каже да си изхвърля инвентара. Може да ми казваш на момента, нали, Боби? И сега даже мога да го. О, не. И шай да си взема само. Изчакай. Аз си хвърлих хубавите неща, защото знаех си, че ще ми кажеш. Изчакай. Нямам други. Това ми бяха последните и нямам с какво се бия. Но за ревайтването може той. Ако му каже не го ревайтне... Ще измислим условия. Бягаме. Омага! Боби ще видиш на записа как избягах на един човек, но той ме стреля. И той сега ще ми отбележи къде да кацам сега като умра. Нали, Бобка? Отбелязвай. Там ли да скоча? Боби ви, благодаря, че ми каза там да скоча. Дано нещо не хубаво да ми се падне. Не хубави неща, моля. Човек дават ми само патрони, защо? Защо ми даваха само патрони? Възможно е, ако си про. Това да ти го направя. Злато, което не може да се гивка и по-добре. О, не. Човек мислех си, че е легендари, ама това не е било легендари. Изчакай ме сега. Една секунда. Изчакай ме, не ми давай зор. Хеликоптер. Изчакай, аз се махам. Това ми е, сега ще го гифна, изчакай. Това ми го дадаха от един чест. Ела. Това ми дава. Най-тъпите неща. Всичките ми патрони, ако ти нямаш, нали?
Ей, аз нямам помпи, нямам такива за помпи. Ле! Чакам те. Спирам. Боби, но ако става ли, ако имам 3 легендари, да не си хвърлям инвентара? Става ли? Добре. Има при мен, държава, сварям го. Точно 3 неща. Точно пищак, такова за летене и... Това как? Кажи. Не, легендари неща. Хора, вече съм спокоен. И имам такова за джуджониум. Бидонде. Това се брои. Имам най-хубавите неща, нали? Не се разбрахме нещо. А само ти кажа, че пищака няма патрони. Трябва да вярвам, ще има хора. 1 милион 56 хора. Имам 1 кил. Боби, ела намерих едно легендари. За летене такова. Ела. Този инвентар ще го помня. Боби, ще ти дам пищака, ако дойдеш при мен. И ми помогнеш. Имаш ли медкит? Имаш? Ще поизбера. Слушай, че идват в зоната, аз хода към грижка. Сега изчай само да отворя този дирижабъл и ако имам късмет, там ще... Моли ли се да имам късмет, Боби? Ти вече имаш пищак. Моля те! Добре! Уф! Човек, много мразя! Много съм ти, ако не ми помогнеш, моля те! Бой винаги спасява живото. Убила. Това е инвентори. Ще го помня с години, хора. Само логи. Тук ще щях да дойде. Ето, питам се да го убием, а това ми избяга. Човек, на малко съм, ще се хелна със сетва.
Боби е ревайтнат. И чай да си подреда и... Омага! Гивнах си пищак. Стой, където е? Където е? Където е? Човек, не! Извиняй! И аз съм умря. Не, стоиме до края на играта. Това не е честно. Ако легнем... Не ме феновете ни подаряват едни неща. Базикам се, не ни подаряват феновете. Аз по-точно правя друго за феновете. И на някой фен, ако ти си абониран за канала Боби, можеш да спечелиш 10 000 V-Bucks на 2 юни. Да. Ако направя чисто Виктория Роял и аз убия последния човек. Това ми гифнеш Айде, сделка, ама не на новия Battle Pass, защото на новия Battle Pass ще има по-нови редки неща. не, това. Пора, чакаме го, Боби. Добре, аре на бас. Ако не ти ми гифкаш скин. Не, аз ще гифна скин, ако ти убиеш последния човек. Ако не го убиеш или умреме, трябва ти да ми гифнеш нещо. Танц или ти избираш, ако ти убиеш, когато сте едно в едно, танц или скин ти избираш. Ако ти умреш, ако умреме от трето място на там, трябва аз да си избера нещо. Танц или скин. За малко да ми вземе пищака. Искам да биеме. Ако не... В менюто и пускаме Battle Royale. Добре, легнах и чай ще тъкна в менюто. Даде ми нещо от Battle Pass. Реди. Айде, басирали сме се. Хора, какво съм му измислил? Но обаче аз трябва да ти казвам какво трябва да правиш. Добре, айде, без такива правила. Продължаваме и така. И трябва да си сменя с кино да ми води на късмет. Геймис. Хора, представяте ли си Боби да направи това? Не знам.
Това, което направих, това рекорд може да го стигне Роналдо, знам. Нека да скочиме тука. Няма кутето. Боби не иска там да скочи. Хора, моя приятел е така ни казал да правя. Но аз ще си слезна по обикновен начин. Е така. А как от 99 човека, не от 100 човека, станаха 91? Как са се изпробили? Боби, ние сме се пуснали да сме двама. Добре, важното е да ни е фън на нас. С Боби обичаме лава бер и да ни е фън. Значи, Боби, искаш ли няколко предизвикателства? Трябва да убиеме човек с граната или да взривиме да взривиме тръба. Искаш ли го, Боби? Боби, искаш ли го? Стой! Имам гранати! Стой, ще ти пусна гранати! Аз за малко. На 2 кръв съм, Боби. Гледай, човек. Много е трудно. Аз си намерих шелд, то си е за мен. Който си го намери, за него си. Спокой, аз имам чест. Имам при мен много често и ще ги отварям. Снайпер имам и аз. Че така и ти не... Който е... легендари. Още един шилд! Днес ми е късмет на шилдовете! Днес ми е късмет на шилдовете. Имаме най-добрите оръжия, нали? Къде си ти? Флора. Видя ги просто кляка. Бой, булът към нас, внимавай! Едното проплуваш. Там не виж ли как се плува, бе? Казах ти! Казах ти! Да не си мислиш, че аз съм ти виновен с тези про.
Да бягаме ли реши? Видях. Митик чест. Да, митик чест. Аз отивам да си взема Легендари. Ти се би. Това не е било. Искаш ли метки? Искам меч да идем. Медкит. Да идем. Ето ти метки. Не ми трябва. Отивам там да ми се върна. Какво? Не ми хватава ребята. Какво ще ми кажеш, аз ще се стрелям. О, Така. ти казва? Да! По-добър е този снайпер. Аз обичам този снайпер. А мразя някак... Бри, да си има човек! Готово, нокте. И то долу. Браво е. О, Боби, той няма хич хубави неща. Има де злата. Ние сме протата, нали? При мен още един човек. Помощ, Боби. Има най-хубавите оръжия, това взимам ги. Има ли лаво оръжие? Изчакай ме. Да изпие такова. Но... Не, няма ти. Да. Боби, ти знаеш ли аз на къде отивам? За меч. При мен има хора, стрелят ме помощ. При мен има хора. Уват! Боби, ела, моля те. Боби, ела. Много съм. Казах ти ли, че има хора? Боби, има много мечове, бе! Да, те са червени. Даже. Аз не знам, ти кое избираш, мечовете или... При мен има човек. Колко ето. Много е малко, уби го ти. Той е нуб. Казах ти, че съм добър. Човек.
Виждам къде е меч. Да. Помощ. Не видях това за слизането. Бързо ела, Боби, моля. Поне имам медкит, нали? Станал ли съм по-добър от християн? Да или не? Да, вярно. И шайма се хелна. Искаш ли гранати? Тръгвай. Шай, трябва да намеря меч. Виждам къде е меча. И Боби. Кога отиде до меча, добре, но аз къде е меч да си намеря. И да си го гифна, ама откъде да намеря друг меч? Да, бе, това оръжие съм го имал, шай да намеря къде има. 400, я се докажи да те видя. Кола, бързо ела! Боби, ще дойдеш ли до мене? Ние сме само на макс с Боби, нали? Значи целта ни е докато не направим виктори, това видео няма да свърши, нали, Боби? Къде са протата? И аз ги видях тия прота. Те ли ги внах? Да бе, помощ! Много съм тела. Да ми помогнеш, те са 1 милион тия прота. Ес, убий ги! Уж са прота ги убих, Боби! Вече, кой е по-добър, християн или аз? Значи, ела сега, на мен даже не ми трябва нищо. Лесно. При мен има човек. Знаеш колко ли? Колко? Къде си ти? Ела. Значи, аз като играя с Боби, винаги имам такава сила за биене, нали, Боби? Не. Снайперчуто си избирам, снайперчуто. Не искам други глупости. Митинг, ми покажи, няма да го взимам. Само се... Я. Браво.
Аз съм добър и без такива неща, нали? Кажи на зрители. Да. Всичко. Има хора. Знаеш, Васил? What? Има меч за мене. Точно червен, ние сме братя. А има кола, Боби, ела. Да ходим да ги достигнем. Айде. Хора, много е яко, че имам YouTube канал и той, ама той не снима, защото няма абонати, нали, Боби? Ако не го чувате, това е заради интернета. И мен, ако не ме чувате. Аз съм на ход. С снайпера ли се бие? Аз с моето. Аз ще ги убия, дай ми ги на мене. Това не е бомче, това е про, който би тези го. Добре. Това бот ли е, бе? Боби, уби го тоя! Уби го! И така, напрегнато е напрежението с Боби, нали? Може ли да е за мене? С чай са. Благодаря, Боби. Ти си най-добрия приятел, ако умреш, виж, винаги ще ревайтвам. Ти къде си, Боби? Има ко. Какво има? Благодаря. Значи, нашите инвентари с Боби са най-хубави. Ние ги праскаме. Инвентар. Не зоната, Боби. Къде си? Ела бързо, че зона има, но мен не ме е страх. И да ме е страх, все пак оцеляваме. Боби, шай да се кача. Той малко треска. Давай. На мен ми списва, трябва да убиеме 4. Да, нали? Ние сме в екип. Човек, много съм зле аз. Боби, пази се. Моля те, Боби, пази се.
твоите камери. Двама ли? Да. Аз виждам един ела. Човек няма медкитове. Просто трябва да имаме късмет, нали? Ела! Избягай от зоната! Стой! Гушкам те до... Умирам. Нищо, хора. И това се бризави. Аз го убих. Хора, добре, това ми беше най-добрата игра с скилове. И това беше от нас с Боби. Чао!